бутилката, става, виж сланината как е. Много е добра. И имаше и една пудрена, ама то немаше кръчма, като изнесе едно владайско паве и свърша бирата на уния. Лесно време. И сал и дипла като книги в библиотека. И тия разстрия, тя да си взема едно, викам, първо да те видя с бутилка, че си купил. От мене мезето, Оттам бирата. оня там не може, нема ти. Това не е за наяждане, това е за мезе. Ако искаш за наяждане, като това немам, но това имам. Това дало Господ това. И кога ги гъткате пасенцата? Тя сега ще ида в Италия да гледа малкото момченце, че малкият ми син се разведе и си взема на ферибота се запознават с една жена и тя му прие децата, внесе и по 5000 евро тя от нойните пари. Той е бил дълги години и вика, ние ще живеем и вика, аз не мога имам деца. Да, ма от нашия петел па снесе. Виж, гена си е ген да го е, а? Гена си е ген, здраво момче, хубаво. Браво. Да са живи и здрави. И сега ще иде да помага малко. Да, ще иде да къпе там, да го гледа. Беше свата, сега ще иде тя. И така. Свата... Си доде. Ама италианската свата? Не. Те са двама... Те са българи, бе. И просто тя българка там на работят. ферибота. Аз я отивам при него да работа мандарини. Я кажи, разкажи за Ана. И за Ана ли беше? Първия път за Ана. Една жена, огнена жена. И аз отивам на него, италианка и няколко реплики съм научил. И вали дъжд и да не ме лопане полицията, че съм от телефонната будка, вада от раницата. Имам раница, висока, червена, туристическа. Вада чедър от страна и да стане се. Бонасера, сеньоре, бонасера. Белло, и викам. Тя ме загледа така. Пренди каза ми е. Отидем в нашата къща. С нея? Викам, че лай лаворо си. Но я капо ди лаворо. Дома не си лаворо, реколе мандарини. Грация, миле, грация. Айде, бе. Викам, Ана, танти бачи. И избуксува, сбъркалост, вика, като напрега тия синхронизатори. И като отиде, и като почнаваме, бати спални, така се обърнеш си гледаш до пето. А той е да уреш, да глеба дълбока оран, нема, мисли, че лемежите не са си заточени. Буксуваш да глеба. С една учителка пътуваме от тук, викам, добър ден, това нещо, викам, аз на това, нали? Тук от кафето, от автогарата, и вика, спокойно, вика, аз знам, че сте на дидо баща му, вика, съм ви. Имате късмет, една компаньонка ще ви доде от Казало. Сега това ми дал волата, всичко. С вола? С шалчето отдоле, не с възела. Пътувам, говоря така потънат обикновен панталон. И тя като гледа, да, тук ли е моето място, викам, да, заповядайте. Дайте да ви помогна да се настаните. Седнам, аз и пътувам и сега вашите ме как е така, наде. Пътуваме и викам, много съм душа изморен, първо си почини, че си дам. Държи се, тори глава тук. Пък то все едно си пригрънал цигулка в Страдивари. И пътуваме, качиме се на ферибота, ама като се има там Атон. Той върви край брежно плаване. Атон, пеленгатора се върти. Нож, братко, не мога да си представя. Не във Виена, там на пратерата си ми, ама тук плава кораба чудесно. Да, той е голем. И като почна, врача, 3 ресторанта, един гръцки, ние базуки. И тя вика, един път се живееме, Войсо. Базуките, и душата, като на руски селен поглед. И като почнаваме, братко. Като почнаваме уния танци. И вика, държа да дойдеш на моя рожден ден. Ще пием по една чаша вино, пиенето вика за умни хора, но държа.
в Санта Андрея. Тие разумни хора, но да. Лело, точно Отдоле е трябва да Суверато, там има опера. Слушайте бе. Къде? Суверато. У Суверато има Да, опера. да. Това е много хубав град. И то могат се развилти. Аз съм дошъл да се бия като от легионите на НАТО, бе. Дошъл съм зарад майка ти, парите идват тука. Нека ти каже, доцент. Да. Нема. Но остави малко и аз да дъна, поканила ма жената. Сега, верно, че жена и чаша са ловат отдоле. Жената да пие, чашата звънима. Аз отивам, спизалния човек, кога си роден на тази дата. Идиш да намериш, защото имам внук като него, една пепелива бутилка, като извади и с она паежена, казва сега можеш да ги измиеш. Наш четката ги. Да. Изтри като циганка кирлива, кога си ги намерил на пазара. Изчисти всичко, седнаме, пинаме по една чаша вино, вика, тук, нали, извиняй, гостен си, но да ти кажа, че, нали, тук не мога да се спи. Викам, аз нямам това желание. Първо, нали, сина, тук. И искам една така приятелска стерилна програма, и да нямаме. Да. Яднаме, пинаме, да ти направя паста, да ти направя това, турталини, мурталини. Абе, викам, че ми направиш тук една салата, пием по една ракия и по една чаша вино. Те имат страшни такива бекони, такова телешки. Да, те И имат. като го пуснаме, да. Прошуто. Като, бе, тия сирена, изварите, формаджо, морбажо, кашкавал, пресенници, нарезах. Веселиш. Еми, Да. отлежал кашкавал. Вземаме така, апнаме си, така, така, размера, викам, сега твой празник, сега нема се правим на градинари. Изпратима доле до Суверато един моен приятел, тя остана, че трябва да гледа оня. Той му бият карачките като... Тя не му гледа тебе. Те изпрати и като дадем и тегли га едно гъмото сина ми, вземи, прикава, ти така, викам, слушай, какво ти кажа. Ние сме мъже с тебе. Не като каза ли ти, се ще каже развива. на майчето? Каза. И нали ти каза, ти ма пита по телефона, аз бех край морето. Съм отишъл. И викам, трябва да се разбираме като майка и дъщеря. Направиш ли ми някой гав да ми нарешиш програмата, да ми говее майки ти, да ми дига такова, знай, че няма ти се разсъда, но не си прав. Аз съм отишъл от уважение към тази жена. Те това, Валю, като трябва да коня го свеж гори, контролираш. това е. Еми, Той ще си доведе некоя тук. Не. да. Ти Това е си сериозен доведеш човек. некоя. Ей, да ти кажа, Елка си е тук. Елка е тук. Ама... Среща ти. Бабо, ние да не може си направим една такава вечера. Ще Можеш, вземе да. домашка, па ще му за зуби, па тя е съученичка. Па тя ми е първата любовница, съм имал мерак за неги, па после тази ма створи. И да гледаш разменуване на карти. Живота. Тя ми каза, момичето, тя е инженер, лесовъден инженер, казва Ваню. Значи аз на Аз ми 13 предстои, ще отивам пътувам. на курсове за подготовка 13 за студента. декември. Няма да стане, защо да се Да, лъжем, да. да ме чакаш, да Това е идваш при коректно. мен. Много коректно такова, но обаче си остана жената само с мъж, нали, тя не си природи дете. И кара-вара, иначе... Какво си природи? Тя си не е имала никакво. Не, имала никакво. Да се ожени ония човек, той дърте регери и скачиха по изовалката и така. И живота. Да, Иване. И чо?